Изобщо няма да бързам. Дано да ни удари с гръбната перка. То графски лапове има. Виждате, изкара ги малко да ги видите. Зрителите. Сега. Миналия път дърпах и отървах сега. В момента рибата е доста силна. Борим се с нея вече около 10 минути. Не се е уморила. И няма и намерение, така както виждате, се умори скоро. Умората е в мен. Почна да се задъхвам вече. Тая е много по-добра. Тази е доста едра. И се надявам, че няма да я отърва. Само видя как е закачена. Глътна ли въздух? Хоп. Добре, удавихме я за сега. Удавихме я за момента. Браво! Майстора! Ето си. Тази е добра. Тази е доста добра. Накосан. Вижте си. Вижте къде съм я хванал. Доста здраво местенце, но при едно охлабване на жилката можеше да се отърве. Спираме ли? Не. Момент. Не съм я показал на зрители. На драгите зрители. Доста яко съм я закачил. Няма откачане. Сега е момент да рекламирам и куките. Използвам едни от най-добрите куки за шарани. Те са малки, здрави и с голяма контра. Шарански. Ето, се разкъсах. Ето вижте. По парченце. Браво се. Супер. Това е за всички мои почитатели, риболовци. Пожелавам ви наслука и до нови срещи. Казах до нови срещи. Да.